Тази година денят на първата помощ се отбелязва под мотото «Бъди герой, спаси живота, първата помощ е за всеки навсякъде». Отбелязваме световния ден на първата помощ или как да бъдем герои без да имаме суперсили. Ние обучаваме в София всяка година ученици от 6 и 9 клас и правиме ученически екипи, които ги извеждаме на състезания, с много емоция, с много плам децата участват в тези състезания. Така че всеки един да знае и да може да оказва помощ. Не е толкова голям героизъм, но е геройство, когато спасеш човешки живот. В контекста на случилото се и в световен мащаб, и в България през последните години. Как да реагираме при бедствия, какво правим, какво не правим, това са базисни знания, които за съжаление в България все още не покриваме най-малките, младежите, с изключение на това, което Български Червен кръст предлага също. Нещата, които са необходими за оказване на първа помощ, спокойно могат да се съберат в раница или в дамска чанта. Най-важните сред тях са стерилни бинти марля, лейкопласт и памук. Как да действаме, ако човек е изпаднал в безсъзнание и дишането му е спряло, разказва доброволецът Кирил Делчев. Измерваме средата на тази кост, поставяме с тази част от дланите точно средата, двете ръце една върху друга и движението идва от цялото тяло, не само с ръце, а така. След което правилото е 30 към 2, т.е. правим 30 притискания. Приключването на 30-те притискания отвеждаме назад, отваряме устата, запушваме и хубаво вкарваме въздух с нашата уста. В навечерието на новата учебна година областните организации на Българския Червен кръст ще организират публични демонстрации и обучения по първа помощ.